Здравейте всички, аз съм Тино. И това е... Матуцелване, само секунда. Изчакайте малко. Така, трябваше да си махам текстопака и поради някаква причина мислех, че... Не, че съм най-новия апдейт. Мислех, че снимам. Но се оказа, че не снимам. И нали, спална ме тук. О, котката ми. Спална ме в този вилидж. И само си правим стройките, че... Фанс, така... Късно ще го направя. А, нали, намерих няколко дънджена. Ах. Обисидъра... Уинтера, да е. Съсвам с глава на Уинтер. Намерих много диаманти. Тук чай за храна. Имам малко картофи. Ах, нещо ми лаги адско. Тук парасето. Опс. Съжалявам. Не съм читвал, ма... Аз викам, не съм читал. Ето. На ковалня съм си имам. Така. Сега ще иде да ви раздаде. Извилите. Най сега ще си прави мене. Това просто първи мой клип. И много се радвам. Тук съм сложил вратичката, да може букуците да ми влизат. Ах, престани. Нещо много лагва. Ето, нали, морковите, аз си ги намерих. Сега съм си пуснал малко написано. Значи морковите аз ги намерих и тук ги засадях. И енди картофи там имаше. Ето, даже тук някои са пораснали. И това ще като за първи клип. Надявам се да ви е харесал. Искам, моля ви, абонирайте се, поне да получа 5 субскрайба и те пак се бъдат. Поне 5 субскрайба. Или 3. Нека да са 3. И ще кача следващия клип. Чао!